Здравейте, момичета, мои фенки, приятелки, мои приятели, как сте днес? Правя този клип, за да благодаря на всички, които харесват моите клипове, които ме харесват и уважават. Живи и здрави бъдете всички приятели, ева на всички. Поздравявам всички мои фенки, фенове, всички момичета, живи и здрави бъдете. Който иска, може да отвори линка в биото ми в TikTok за Тему. Тему дава ваучери за 180 лева при всяка регистрация. Който иска, може да се регистрира от линка в биото ми. Влизате в профил ми в TikTok, натискате линка и кода и се регистрирате и печелите ваучери 180 лева. Може да оставя линки тук в описанието. И така. Който иска, може да се регистрира в Тему и да си пазарува онлайн и така. Живи и здрави бъдете, приятели! Хубав ден пожелавам от сърце. Успешна седмица най-вече. Пожелавам на всички приятели, момичета, мои фенки, фенове. Живи и здрави! Поздравявам всички! Ево от! Айде!